Молете се, не мога да сте. Ужас. Виж, пият някаква мазга от... Wow. От дъба. Много интересно, ще похапват. Мърдат им до пътнатата. Знаеш ли, тати? Те са много опасни, да знаеш. Това са стършили. Това са стършили. Оп, те избягаха оттам, обаче, виж ги. Процежда са. Те са две дървета, които са събрали, явно става нещо, тати.